Дай, мами. Има ли нещо? Има ли нещо? Къде е, Голди? Къде е? Лъжкаш ме ти. Лъжкаш ме. Я да видя. Пази се, не. Чакай бе, маме, тук. Браво, мами. Браво, мами. Ела да там на градка. Ела на момичето на градка. По-дребни нямаше ли, маме? На Мишинка. Хайде пак. Едно бебче. Бебенце. Айде пак. Айде. Дай да видим сега. Има ли още, мама? Айде, мама. Дай. Дай. Тук има ли още? Я да видим. Добре, дай да се. Махни се да проверя. Ето го. Чакай, мама. Ето го. Браво, маме. Ела, айде пак на градка. Трябва да си ги вземя да видим тук има ли нещо още. Има ли още? Така като седнеш отгоре не мога. Ела на градка, айде. На градка за момичето. Да ги сложим тук дръбосъците. Я да видим на градка има ли. Едно цяло кокълче. Много ти дадох, май. За такива дребни боболечки. Хайде, Голди. Айде, маме, дай още. Дай да видим още. Дай, мама, още. Дай пак, дай. Дай пак, мами. Айде. Дай. Айде, Мишунка. Айде, мама, дай. Дай. Айде, мама. Не. Айде, дай да търсиме пак. Айде. Дай, мама, дай. Ела тук. Айде, Голди. Дай, мама. Дай. Дай. Айде, Голди. Айде, мама. Дай. Айде, Голди. Айде, Голди. Айде, Мишунчи. Айде. Голди. Дай, мама. Айде. Искам още. Айде, мама. Дай. Дай.
Не се ослушвай, бачкай. Айде, моето момиче. Айде. Дай. Айде, мами. Айде, Голди. Дай. Айде. Айде, мами. О, нещо ти домързя. Айде. Дай. Дай. Дай, мама. Айде. Айде, Голди. Айде. Дай да видим. Я да видим. Ма чакай да го намеря. Да видя дали си намерила. Ето го, чакай. Браво, мама. Браво, момче. Браво, мама. Ела, мама, накратка да ти даде. Ела, Мишенка. Браво, Мишенко. Браво, мами. Браво, момче. Има ли още, мама? Има ли още?